Добро утро на всички ранобудни зрители на канал 3. Започва Пулс, предаването за здраве и медицина. Аз съм Гергана Добрева, а в следващите минути ще караме колело с кауза. По пътя от Видин до Дуранкулак ще ни води психиатъра, доктор Калоян Гевара. Преди това е ред на здравните новини. Въпреки сянката на пандемията от COVID-19, в Стокхолм започна Нобеловата седмица. По традиция в първия ден беше обявен носителят на приза за физиология и медицина. Той отива при откривателите на вируса на хепатит С. Носителите на наградата са трима – Харви Алтер от Съединените американски щати, Майкъл Хутън от Великобритания и Чарлз Райс, също от Съединените щати. Във вторник бе обявена наградата за физика, а в сряда за химия. Четвъртък стана известно името на Нобеловият лауреат по литература, а в петък на носителят на Нобеловата награда за мир. Бърза писта за ранна диагностика на COVID искат личните лекари. Целта е положителните пациенти да бъдат изолирани по най-бързият начин и така да се ограничи разпространението на заразата. Българският лекарски съюз вече е инициирал и среща с лабораториите у нас. Кашлица, хрема, болки в гърлото и ниска температура. Това са най-характерните симптоми на вирусите, които върлуват през есента. Такива обаче могат да бъдат и симптомите, предизвикани от коронавирус. Затова семейните лекари настояват да разполагат с възможност за бърза диагностика на пациентите си. Искаме да има приемни, където можем да насочваме пациентите и да може да се назначава от общо практикуващия лекар някакво изследване за COVID. Не държиме това да бъде PCR, но просто трябва да се изработи и да се реши с какво изследване ние ще може да назначаваме и да доказваме или да отхвърляме коронавирусна инфекция. В момента пациентите сами заплащат PCR тестовете си. За да бъдат безплатни те, трябва да бъдат назначени от специалист. Било то пулмолог, било инфекционист, който е още едно разхождане на пациента, седене пред други кабинети, където специалиста да го прегледа, пък той да назначи изследването, пък той да се върне обратно в лабораторията, пък да му се вземе теста, пък да дойде да се обади при нас, пък да каже дали е положителен, дали е отрицателен, пък ние да го карантинираме. Нали, разбирате, че това е едно движение на един пациент, за който ние казваме, че те са заразни, че те трябва да бъдат изолирани и в същото време ние ги пускаме да се разхождат в различни лечебни заведения от кабинет в кабинет. Дали исканията на столичните семейни лекари ще станат факт, предстои да стане ясно в следващите месеци. Без затягане на мерките срещу COVID-19, въпреки новите антирекорди на положителни проби, обяви Националният оперативен щаб в четвъртък. Отпада и тестването след 14-дневна карантина на част от пациентите. Очаква се подписването на анекса към Националният рамков договор, за да могат личните лекари да дават направления за тестове за COVID. До тогава това ще се прави от специалистите по уши, нос и гърло, педиатри, пулмолози и инфекционисти. Отново София е с най-много регистрирани новозаразени за денонощие – 124-ма. Директорът на столичната здравна инспекция заяви, че това се дължи на няколко огнища на заразата. В едно от огнищата, които сме намерили, там от изследвани 100%, 42% излязоха положително. Едно поне ще ви кажа, това е беженският център на военна рампа, който ще бъде карантиниран от днешна дата. В момента у нас са хоспитализирани 1033 души, като 53 от тях са в интензивно отделение. Легла в болниците обаче за сега има. Искам чрез вас да кажа нещо на българските граждани, да бъдат абсолютно спокойни. А към настоящия момент не се налага затягане на мерките, нито налагане на нови мерки. Единственото нещо, което ще продължим да правим, е контрол върху спазването на мерките такива, каквито са към настоящия момент. Нямаме увеличаване значително на хоспитализираните пациенти по лечебни заведения. В болницата са изградени буферни зони, в които се приемат пациенти, изчакващи резултат от PCR тест. Тези буферни звена се запълват в рамките на 24 часа, след което, в зависимост от това дали тези болни са положителни и имат симптоми, те вече отиват към едните към лечение за COVID, другите отиват
естествено за друго лечение. От щаба съобщиха още, че отпада изискването за задължителен PCR тест след изтичане на 14-дневната карантина за някои пациенти. Повече страни в Европа изобщо не въведаха необходимост от получаване на отрицателен резултат, за да отпадне карантината. Тя отпада автоматично на 14-я ден. Ние за по-голяма сигурност и докато нямаше яснота до кога човек е заразен, решихме да го задържим и го правихме до сега. А иначе, от другата седмица в помощ на диагностиката влизат комбинирани тестове. Те ще откриват дали пациент е болен от грип или от коронавирус. Днес отбелязваме Световния ден за психично здраве. Той е повод хората от целия свят да отворят широко очи с разбиране и съпричастност към страдащите от психични заболявания и повод да поговорим за състоянието на психиатричната помощ у нас. Затова поканих психиатъра Калоян Гевара. Добро утро, докторе! Добро утро! Доктор Гевара, аз карам с теб. Това е кауза в подкрепа на психичното здраве в България. Лична ваша кауза. Разкажете как започна всичко. Каузата започна след няколко дни на размисъл. Има и малко предистория. Откраднаха ми прекрасното планинско колело от работа в началото на годината, след което аз веднага трябваше да намеря вариант, про който да се придвижвам в София, тъй като в града използвам само велосипед, само за извън града използвам кола. Намерих друг тип велосипед, който пък се оказа много, много добър и много подходящ за извънградски дълги преходи. Имах голям мерак да направя едно голямо пътуване и нещата просто се събраха в каузата «Аз карам с теб», която смятам, че имаше полза, тъй като успях да повдигна малко повече общественото внимание за психичното здраве в България. Проблемите, свързани с него, проблемите, свързани с психичните заболявания, е необходимостта от осъзнатост, информираност, свързана с тези проблеми. Събудихте и моето лично любопитство. Докторе, затова сте и тук. Да разкажете, какво видяхте от Видин до Доран Кулак? От Видин до Доран Кулак първо видях България. Видях Северна България, участък, който беше абсолютно непознат за мен. Много от нещата, които бях чувал, се потвърдиха, други се опровергаха. Успях да видя река Дунав от всеки един ъгъл. Успях да срещна страхотни хора, много топли сърца. Получих подкрепата на всичките си приятели и много нови непознати за мен хора. Срещнах колеги. Успях да мина през места, които са пряко свързани с моята кауза. Центрове, които са за домове за възрастни хора с деменция, за хора с умствени изоставания, някакви психиатрични клиники, центрове за настаняване от семейен тип, други каузи, които не са обществени, по-точно обществени са, но не са държавни. Една такава кауза – Чудните градини в Добрич, в която работят хора с умствени изоставания, по-лека степен. Разгърнах си светогледа безкрайно много. Доктора, коя среща за вас беше най-вълнуваща? Коя ви докосна лично по сърцето? Те срещите бяха много. Всяка една ме докосна по различен начин. Не бих казал, че някоя превалираше на друга. Всяка една среща беше уникална. Хората бяха безкрайно топли към мен. Успях да се срещна с директорката на Центъра за настаняване от семейен тип на хора с психични заболявания в село Драгажови вода, което се намира до Никопол. Успях да се срещна с други колеги, които се борят все пак психичното здраве да бъде на първа линия, защото няма здраве без психично здраве. Всяка една среща ме докосна по някакъв начин. Нямаше нещо, което да е над всичко станало. А по пътя? Пътя, който минахте, доктор, имаше ли нещо, което ви изненада? Нещо, което не очаквахте да видите? Вие сте млад човек и сензитивен. Да, бих казал, че съм по-чувствителен на някои теми. Смятам, че бях подготвен за пътя. Това, което ме изненада, пак казах, имаше неща, които не очаквах. Северозападна България ме изненада. Тя не се е празна. Там няма хора. Това ме изненада. Беше приятно понякога, че пътувам сам и че мога да се дам на мислите си. Какво значи празна България? Нямаше хора. Селата бяха абсолютно пусти. Голяма част от селата са абсолютно пусти. По вратите има само некролози, черни ленти.
нямаш с кой да си кажеш една дума, нямаш къде да си напълня вода. Мен това малко ме смути. И всичко, което бях чувал за Северо-Западна България, се оказа истина, че действително това е най-бедният регион в Европейския съюз. Това ли ви натъжи, доктора, най-много? Това ме натъжи най-много, въпреки че на фона на тази немотия хората се справяха, защото се опитаха да се събират. Успях да срещна и възрастни хора. Имаше една баба, Соня, мисля, че се казваше, която срещнах в село Остров. Тя ме докосна доста с историята си, тъй като това каква беше... Каква е историята на баба Соня? Тя живее в село Остров, едно от селата, където беше моето предизвикателство, тъй като беше, денивелацията беше доста тежка там и трябваше да спра 5 пъти, докато ги скача. Но баба Соня живееше сама, всичките й близки, всичките й цялото й семейство се беше изнесло извън България да работи. И нейните думи бяха, че душевните заболявания са причинени от самотата и от немотията, в която се намират. И точно поради тази причина хората стигат до Карлуко. Това бяха нейните думи, защото Карлуко е най-близо до тях. Това ме натъжи много, но пък тя завърши изключително позитивно нашия разговор и ми каза, че човек с човек винаги може да се срещнат, но само планина с планина не могат да се срещнат. И останах с много приятно усещане от моята среща с нея. Друго нещо, което никога няма да забравите от това пътуване? Пак казах, минах през Центъра за настаняване от семейен тип, който се намира в село Драгаж Вивода. Това място беше една изненада за мен, тъй като въобще не очаквах, че там може да има толкова инициативен човек като директорката, която е превърнала едно, в миналото е било така доста неработеща структура, вероятно. Хора с доста тежки хронични форми на психични заболявания, шизофрения и умствени изоставания, живееха в хармония в едно спокойно село, успяваха да се грижат за себе си, успяваха да се грижат за тези до тях, поддържаха една много добра среда за живот, трудеха се, отглеждаха си градините, живееха в мир. Нещо, което в София не съм го виждал. Това много ме трогна. Доктор Гевара, това е един положителен пример. Обаче, психиатричната помощ у нас, свикнали сме да чуваме, че не е реформирана, че проблемите са изключително много. Каква обаче тя през вашите очи? Какво успяхте да видите вие пътувайки? Психиатричната помощ у нас е като една кола, която трябва да се движи с 100 км в час, обаче има само втора скорост. Има малко персонал, който работи на много високи обороти. Прегаря. Както знаем, лекарите, психиатрите в България са изключително малко. Персоналът, помощният персонал, медицинските сестри, санитарите, социалните работници, психолозите са още по-малко. Това води до един образ на психиатрите. Хората си ги представят като едни затвори, като едни тъмни места, което понякога се оказва, за съжаление, истина, тъй като това е ресурсът, който държавата е отделил за психиатричната помощ в България. Той е 2% от ресурса, който се дава за здравеопазване в България, който е изключително ниско и недостатъчно. Така работи психиатричната помощ в България. Има страшно добри специалисти, страшно отдадени медицински сестри, на които се кланям всеки ден, защото без тях това би било невъзможно. Без тях ние сме нищо. За съжаление, възрастта, на която те е вече предпенсионна и пенсионна, и честно казано, ако не се направи нещо радикално, близките 10 години не знам как ще работи цялата тази машина. Ми дано да се случи нещо радикално, наистина, докторе. Това, което ме кара да се чувствам леко оптимистично, е, че е готов проекта на стратегия за следващите 10 години за развитието на психиатричната помощ у нас. Там са заложени повече пари за лекари, за медицински сестри, за санитари, за социални работници. Но пък е факт, че 500 са психиатрите в момента у нас и само 22 са детските психиатри. Какво ви мотивира вас? Вие сте млад човек да запишете медицина и да специализирате психиатрия. Има ли такива като вас още, докторе? Знаеме, че психиатрията не е особено привлекателна специалност. Млади и мотивирани хора има, но те намират реализация извън България. Аз реших да стана лекар, защото това е моята мечта от малък, от 6 годишен, тъй като малък имах някакви заболявания, много често ме върваха по болници
И аз се влюбих в тази територия. Мотивацията ми да стана лекар беше огромна. Впоследствие, след като прочетох няколко художествени книги, реших да стана психиатър. И още от първи курс моята цел беше психиатрията. Също имах... Вие сте се ориентирали съвсем в началото. Да, имах колебания между анестезиологията и психиатрията, като опитах я другото. Хареса ми страшно много, но на първо място беше психиатрията и в първи удобен момент започнах да специализирам. А защо психиатрия? Смятам, че това е най-комплексната медицинска специалност, която изисква умения и знания в сферата на биологичните науки, медицината в частност, сферата на социалните науки, антропология, философия, психология. И за да се изгради един добър психиатър, той трябва да отвори безкрайно много врати, за да може да достигне до пациентите. А психиатъра не трябва само да стига до пациентите, трябва да стига и до хората, тъй като, особено в България, както казахте, психиатрите са много малко и истинската помощ, тя не е в психиатрите, истинската помощ е в обществото. Там е мястото, където нашите пациенти могат да бъдат полезни, да се реализират и да се чувстват здрави. Точно за това ще говорим. Ще продължи нашият разговор, но веднага след рекламите. С психиатъра доктор Калоян Гевара сме в студиото на Пулс в Световния ден за психичното здраве. Говорим наистина, доктор, има ли стигма в обществото към хората с психиатрични диагнози? Вие казахте, че тези хора трябва да се реализират в обществото. Лесно ли е това? Работи се в тази посока. Бих казал, че младите хора са много по-информирани и много по-ангажирани с психичното здраве. То някак си е било, може би, неглижирано в миналото. И самата култура и възпитание не са акцентирали толкова върху него. Стигма има. Малко хора разбират какво точно е стигмата, но това е едно клеймо, една дъмга върху нашите пациенти. Както евреите са носили жълтите звезди, така нашите пациенти имат стигмата на психичното заболяване, биват сочени и изолирани. И това води до тяхната невъзможност да се вградят в обществото. Те не търсят помощ на време, защото се страхуват, защото се притесняват да се разкрият. В крайна сметка, ако заболяването е по-сериозно, то прогресира, а по-тежките диагнози в психиатрията, за съжаление, в един момент водят до личностови промени и един упадък, който все още нямаме решение в психиатрията. Как да го възстановим? Докторе, във вашия блог вие развенчавате митовете. Така че сега ще ви помоля да го направим и тук в студиото. Да развенчаем митовете за хората с такава диагноза, с психиатрична диагноза. Част от тях поне. Митовете са много. Главните митове са това, че психичните заболявания са нелечими, а по-голямата част от тях са лечими. Че психичните заболявания са причинени от някакви зли сили, от някакви магии, а истината е, че психичните заболявания са причинени от биологични, психични, социални фактори, които се комбинират по много сложен начин и водят до развитието на заболяването. Че други митове са, че психичните заболявания са слабости на характера, като депресията, например, и че човек избира да е такъв, а това не е така. Депресията не е лош ден. Депресията не е обождане с игла. Депресията е една ампутация. Абсолютно усъкътяване на душата и ако човек не потърси помощ на време, той потъва повече и повече. Човек може да има всичко, може да има едно прекрасно семейство, може да има един прекрасен живот, да няма нищо, което да му липсва, но пак да се разболее. И това води следващия мит, че психичните заболявания засягат само определена социална структура, социален клас, че само бедни хора, че нискообразовани хора се разболяват от психични заболявания. Това не е така. Истината е, че психичните заболявания засягат могат да засегнат всеки. Абсолютно всеки човек. И успелите, и богатите. И успелите, и богатите. Абсолютно всеки и процентната проява е еднаква. Просто... Да, много ми се ще да ви попитам, докторе, излизайки от този общ разговор, да влезем леко в медицинският разговор. Кои са според вас, какво сочи вашата практика, вашите наблюдения, кои са най-честите психиатрични заболявания? Сега, тази година... пък и по-назад. Променил ли се по някакъв начин характера? Моята лична извадка би била доста
повлияна от това, че работя в остро отделение и нямам чак такъв поглед върху по-леките форми на психични заболявания, но по-честите психични заболявания са тревожните разстройства, по-леките форми на депресия, паническите атаки. Съответно, в много по-малка степен се проявяват по-тежките психични заболявания, като шизофрения, по-тежки форми на биполярно разстройство. В България под 0,5% от населението страда от шизофрения, което, ако се опитаме да го сравним с общата цифра за, в световен мащаб, която е 1%, би казал, че сме под нея. Това означава ли, че те не търсят помощ, тези пациенти, или че вероятно близките им не знаят и го отдават на нещо различно от друго? Това е едно от обясненията. Много може да са обясненията, които човек може да търси, но е факт, че при нас понякога пристигат хора, които от 10 години не са добре и от 10 години, примерно, давам пример, майката се грижи за сина си, който не излиза от дома си, който не работи и не се реализира по никакъв начин, стои затворен, повлиян от психотичната си симптоматика, но майката се страхува и се притеснява да го разкрие пред обществото това. И след 10 години той е вече в такава степен декомпенсирал, че няма вече как да се грижи за него и ние имаме един пациент, на който не може да помогнем особено много. Може да редуцираме психотичната продукция до минимум или да прекратим, но личностовата промяна е значителна, защото, примерно, шизофренията е заболяване, което има структурни аномалии в мозъка и биохимични аномалии в мозъка. Те могат да се видят с по-напреднали технологии. Не е някаква магия или шаманизъм. Да, поставянето на диагнозата. Да. Докторе, много често хората се чудят и сякаш се обиждат, когато някой им каже, ми отиди на психиатър. Така каква е разликата? Кога трябва да се потърси психолог? Кога трябва да се потърси психиатър? И клеймо ли е да накараш някой да посети психиатър? За съжаление, все още хората мислят, че посещението на психиатър е нещо обидно. Защото смятат, че ще ги нарекат с тези прекрасни думи куку, откачалка, луд, психо. Точно тези думи са най-стигматизиращите. Тези думи водят до това нашите пациенти да се крият и да се притесняват. Хората все още се притесняват да отидат на психиатър, но пак казвам, като че ли младите са малко по-информирани и някакси разбират биологичния проблем в цялата картина и разбират, че това е медицински проблем. А кога трябва да отидат на психолог и психиатър е изключително, как да кажа, отговор е разнопосочен. Бих казал, че човек трябва да отиде на психолог, когато се чувства некомфортно, когато има някакви проблеми, свързани с неговото личностово развитие и реализация. Докато психиатър е, когато човек наистина е извън кожата си, когато нещата се излезли от предела на неговия контрол. Тук е, мисля, че отдашно да вметна, че много често при по-тежките форми на психиатрични заболявания нашите пациенти нямат критичност и тогава сме ние като общество, които трябва да помогнем на тези хора, които трябва да ги насочим към психиатър, към колега. Ако човекът напълно отрича съществуването на заболяване, въпреки че е значително променен, е удачно ние лично да отидем при някой психиатър и да го се консултираме с него и спрямо ситуацията да реагираме. Много хубав съвет давате, докторе, защото когато работим в едно голямо общество от много колеги и ако забележим, че някой от нашите колеги е странен, ние ще кажем, че вероятно това е черта на характера, че не става въпрос за психиатричен проблем. И давате право на тези хора на правилният път да изберат. Да, тези хора трябва да имат някаква насока. Ако някой човек много рязко се променя, ако през последните половин година той се отдръпнал, станал раздразнителен, по някакъв начин нителен, виждате, че това не е същия човек. Първо е дошъл да говорим с него, да го питаме какъв е проблема. Ако реакцията е много бурна, вероятно има някакъв проблем. И съответно колега винаги би дал правилни насоки. Ситуациите винаги са различни, съответно и насоките са различни. Най-важното е да бъдем повече хора, да се вслушваме в нещата, които си говорим, а не да се срещаме просто и да си разказваме без да имаме чуваемост и да има диалог между нас, което напоследък обаче, за съжаление, все по-често се наблюдава. Говорим си без да се чуваме. Така е, да. И доктора, на финала на нашия разговор сме, много ми се ще да ми кажете кои са онези фактори, които оказват най-ярко влияние върху психичното здраве. Факторите са много.
както преди малко споменах, те се формулират в психиатрията по следния начин. Има биологични фактори, има социални фактори и психологични фактори. Съответно, в тяхната комбинация може да намерим предразполагащи фактори, като генетичен товар. Ако, примерно, човек има болен с някакво психично заболяване, майка или баща с психично заболяване или роднина назад, то неговия риск е по-голям. То не означава, че се разболее. Както казахме, средата, в която живее, също е много важна. Един такъв предразполагащ фактор е по-ниска живот в по-бедна държава, по-лоши социални и битови условия. Стресът, докторе, къде е? Стресът е също предразполагащ фактор, но той може да бъде прецептиращ фактор. Тоест фактор, който отключва едно психично заболяване, психичния стрес, физическия стрес, употребата на психоактивни вещества, лоши отношения с близките, което пак е някакъв вид стрес. Освен прецепитиращи, има и поддържащи фактори, които пак се припокриват до някъде с предишните, като неразбиране от обществото, неразбиране от близките, отхвърляне, малтретиране. На фона на всичко това има и протективни фактори, като добрата семейна среда, добрия начин на живот, доброто хранене, достатъчния сън. Религията също се оказа, че е протективен фактор. Извода, доктора, на финала, който си извадих аз, да се обичаме малко повече, да се грижим добре за близките си, да комуникираме с тях, да спортуваме. Това ли е ключ? Извода го е казал Ганди. Едно общество се оценява по това как се държи с най-слабите и как се отнася към тях. Благодаря ви. Чудесен финал за нашия разговор. Така се разделяме. Прекрасен ден от мен и не забравяйте, че не може да се здрависате с стиснати юморци. We'll be right back.